на Ая да представи проекта, филмчето, което ще видим. Добър вечер на всички. Пътеписта на мистичното изкуство, главен участник е Бос Пуаро. Това е един проект, който има така две части. Едната част е реализиране и рисуване на две електрически табла на улица Иван Вазов. Едното се казва, така, отново иска думата, приятели, а другото е полет. И всъщност филмът Пътеписа на мистичното изкуство показва процеса на създаването на таблата и обяснява концепцията и идеята на тези композиции. И също така той е реализиран с финансовата подкрепа на творчески инициатив на Национален фонд култура, заедно с партньори на Столичното културно дружество и Столичен инспекторат. Като видеомонтажист искам специално да благодаря на Тихомир Лазаров, който без неговата подкрепа тези картинки нямаше да живеят и всъщност това видео нямаше да стане реално. И така, това е бос, който очевидно този път се кропна. Ами, благодаря. Приятно гледане. Проектът Пътеписа на анималистичното изкуство съм се вдъхновила от идеята на етимологичната същност на пътеписа, на пътуване и писане, като аналогично може да се направи връзка в смисъл на пътуване-вървене и писане-рисуване. Развивам идеята за галерия на открито в условията на пандемия и епидемиологични мерки. По този начин представям по оригинален начин анималистичното изкуство, правяки го по-близо до хората, като им предоставям възможност вървейки по улицата да се докосне до него ежедневно. Това е едно своеобразно пътуване по стъпките на артистичния свят на художника, създаващ връзката на природата с градската среда, чрез анималистични образи, населяващи разпределителните електрически касети в централната градска част на София. Рисуването на открито е изпълнено с доста предизвикателства и трудности. Зависима съм от метеорологичните условия на времето. Принудена съм да рисувам в неудобни позиции поради разположението на изобразителната повърхност. Изправена съм пред рисковете някой да мине и да се подпише отново и отново върху току-що грундираната и боядисана повърхност на ретроразпределителната касета, мислейки, че му предоставя много платно за творческа изява. Това води до многократното и пребоядисване и забавяне на процеса. Това се случва до момента, в който види първоначалната рисунка и осъзнае, че там ще се рисува. Преди да пристъпя към рисуване на открито, е необходимо да подготвя проект в мащаб. Самото проектиране е процес, при който изкристализира идеята и тя бива визуализирана по възможно най-добрия начин, преминавайки през различни композиционни решения. Първоначалното проектиране е на молевна рисунка, в която изяснявам композиционните светлоценъчни моменти. След това пристъпвам към цветния проект, като мога да премина през различни цветни варианти в различни гами – топла, студена или смесена. Едва тогава пристъпвам към същинската реализация на проекта върху електроразпределителната касета. Първият етап е подготовка на касетата. Почиствам таблото от афиши и мръсотия. След това пристъпвам към грундиране и боядисване на касетата. Вторият етап пренасям рисунката върху електроразпределителната кутия. Третият етап пристъпвам към реализиране на рисунката с акрилни бои. Четвърти етап – лакирам със защитен лак живописното произведение. В творбата «Приятели» представям идеята за приятелството между различните видове животни – куче, котка, птица, заек, които са естествени врагове по принцип природа. Понякога обаче е възможно съжителство между тях да живеят под един покрив и тогава изграждат приятелски взаимоотношения, като се пазят и защитават помежду си. Така и хората трябва да се научат да живеят в разбирателство и уважение помежду си, независимо от техните различия.
центъра на композицията съм изобразила един от най-добрите приятели на човека – кучето. По принцип, сам Бернард е куче, спасител от лавини в планината. Тук е представен като закрилник на малката си нявица от електроразпределителната мрежа, приютявайки я под токото си. Имайки в предвид, че синявицата е заташен вид в България, грижата за нейното опазване е от съществено значение. На тях спокойно се излежава котка, която просто е наблюдател на света около нея. В горния ъгъл съм изобразила частица природа в сапунен мехур, което е една символична препратка към илюзорния свят, в който живеем. И ако не съумеем да опазим природата, тя ще остане само спомен в нашето въображение. Творбата Полет символично съм претворила идеята за устрема на свободния дух към духовни висини, на създателната сила на мисълта и разгръщането на творческия потенциал на човек. Орелът е символ на духовната сила на личността и възможността да се издигне над нещата и да погледне от високо, за да види цялостната картина. С проницателния си орлов поглед той символизира духовното прозрение. Също така, орелът е символ на просперитет, слава и могъщество. Композиционното решение на творбата съм вплела идеята за взаимно опазване на електроразпределителната мрежа от повреди или поражения от електрически ток в резултат на допира на птиците с нея. Това съм представил чрез малките птици накацали по електропроводите, които се превръщат в своеобразна кардиограма, както и чрез интегрирането на предупредителната табела за високо напрежение в балончето мисъл на орела. От друга страна съм изобразила царски орел, който е застрашен вид в световен мащаб и има много малко такива двойки в България. Това е един вид аналогия, че човешкият вид е застрашен в днешните епидемиологични условия и трябва хората да се замислят на това и да полагат повече грижа за опазване и съхраняване на природата и нейната фауна, защото живота на Земята е един организъм в симбиоза с всяка една част от него. Ако се наруши баланса, се губи равновесието в природата и последствията могат да бъдат катастрофални и необратими. Затова нека хората да живеят в хармония с природата и с нейните представители на животинското царство, да не се поставят на върха на хранителната пирамида като господари, а да се научат да живеят в хармония и уважение към всички живи същества на тази земя. Само така човечеството би се спасило от разрушителната сила на собствените си действия.